виждаш ли в нещо видео, в което ще ви покажа последната ми идея за хелуински грим. Днес ще се опитам да направя половината си лице като червената шапчица, а другата половина като лошият вълк. И то ще е разделено на половина като рана, пак, с кухненска хартия, пак е с глина или там каквото се използва. Какво се използва наистина? Не знам наистина. Някаква специална като глина се използва, някой ми беше правил забележки в коментарите, но това ще ми е втори път правен на такава рана и пак ще си е с хартия, която в момента тук стяга, защото съм я напръскал с лак за коса. А лепилото, което използвам, може да намерите в описанието на видеото и в описанието на другите видеа, както и другите неща. Тоест има линк към два сайта, от които съм пазарувал всички неща за тези видеа. Така, млъквам, приближавам ви и започваме с... Дясната. Дясната, за да... защото е по-лесно за такова. За да прикрия. Не, бе, дясната е по-лесно за гримиране, а лявата ще... Може да си прав, добре. Лявата страна ще е шапката. Е тая. Първа стъпка, нанасяме фондиоте. Сега ще използвам един доста оранжевеникъв бронзант от Бершка, но искам по-силен и странен контур за червената шапка. Тя всъщност сигурно е някаква бледичка, невинна, но това ще направи малко страшно. Сега ще удавиля и двете вежди. Ще няма да ги удавилявам, т.е. да променям толкова формата им, но ще се с по-тъмен цвят. Това другата вежда ще я направим още по-тъмна. Заради вълка. Ще взема един тон малко по-светъл цвят от този, с който направих вещата. Ще направя като една светло-сянка. Защото нашата червена шапчица, както казахме, е леко зловничка. Така и леко към носа, но той според мен носа повече ще се обхваща от вълка, така че няма кой знае какво значение. И сега искам един много тъмен грим. Ще взема доста тъмен цвят. Представете ли се, ако така се гримирах в ежедневието си? Даже провлачваме цвета и ще го слеем с този в свивката. Чудесно! Така, сега ще почерта с този най-тъмният цвят окото и в долната му част. Да, и сега ще потъмним окото още повече с черна боя. Четка. Включително свеж и ежедневен грим. Да, тя самата червена шапчица започва да ми заприличва на вълка. Така, сега ще завърша окото и с спирала. Изкуствени мигли тук ще са супер голям бонус. Аз имам изкуствени мигли, но се упражнявам да си ги слагам и просто не мога. Не мога и това е. Доста се нарониха сенки под окото и затова искам малко да мина. Мигота ми. Така, ще завърша, като ще поставя малко хайлайт, който не съм сигурна след вълчият грим дали ще се вижда. Така, и за червената шапчица ще имаме и червено червило. Това не е много ярко червено. Вижте как е на пастелчето. Ето така и страната с червената шапчица. Да, червената шапчица. Мрачната и зловеща червена шапчица е готова. Сега започваме с вълка, като първо ще сложа бяла боя, колкото имам останал. Е така по цялото ми лице с Beauty Blender. Естествено, който е специално за хелуинските кримове. И не искам да е много прецизно, в смисъл такъв може да е ето така, на дупки се едно. Не е нужно да го правя гладко. И след това върху него ще има много сиво и черно. Грим, както и другите гримове, не съм си ги измислила сама. За всички, които питат откъде черпа идеи. Показах ви в първите видеа тези Vision Mood бордове. Т.е. харесвам си няколко неща онлайн и някакси си ги пресъздавам в едно цяло. И разбира се, те стават по-различни от това, което първоначално съм видяла, тъй като ги пречупвам малко или много през моята призма. Знам, за сега изглеждам просто бяла и скучна, но ще постара да стана вълк. Мисля главно да работя с прахообразни продукти и по-скоро сенки, като сега ще потъмня тази горната част. Все едно просто ще контурирам с черно. И сега с по-малка четка мина и по-прецизно. Вот тук, точно в линията, няма много да се престаравам, тъй като тя ще бъде покрита с хартия. Така, и вежата трябва да има малко по-странна и животинска форма. Малко контур на носа. Линиите след това ще мина с черната кремообразна боя. Може би ще е добре всъщност грима и на двете очи да е много сходен, за да има някаква връзка. Сега взимам черния маркер и започваме така с едно да
пръскам и по този начин едно променям структурата на кожата. Ниска, защото маркерът е черен, но взима малко и от бялата боя. Имам и от кремообразната черна боя. Една от най-важните стъпки е носа, който ще е кръгъл. То, за да може устата да е колкото може по-животинска, ще похваща само горната устна. Това, че вълка е готов, само да му сложим една спирала на окото. Но тази спирала и без това е засъхнала вече. Я използвам за хелийските гнови. Може ето така, с спиралата, да се направи частта, която е като брадата. Ще остават много така естествени като космочета. Суперния вълк. Сега ще полепя и хартията. За всички, които питат с какво лепило лепя, има го в описанието на видеото. Лепило за лице. О, Ваня, хартията е сложена и сега започваме с фалшивата кръв. Кричи е лесно на червената шапчица да е разкъсана от вълка, а? Тази приказка няма щастлив край. То ужас, не ви ли харесва? Е, нали трябва да е ужас? Все пак си изляза от вълк или червената шапчица. Кой от кой? Това е въпрос. Сега пак малко омбре кръв. Врата даже директно с пръсти. Така, и сега вече имаме и червената ни шапка. И сме готови да се разходим в гората за гъбки. Аз отивам при баба ми, тя е болна. Ще занеса нещо. И аз отивам при нея. Не, аз отивам при нея. Това беше последната ми идея за хелински грим. Надявам се да ви е харесала. Няма нужда да измислим име. Това е червената шапчица и нейния най-добър приятел, Кумчо Лучо. Ще се радвам да чуя всичките ви коментари и мнения отдолу. Ако видеото ви е харесало, харесайте го. Ако все още не сте се абонирали за канал ми, абонирайте се. Много ви благодаря, че гледахте. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро.